Да, ние разпори града. Как се показва страшно нещо? Вики, ако не искаш да се... Как си? Какво правиш тук? Бачкам. Какво бачкаш? Чакай сега малко. Къде да те чакам? Тук са. Нищо няма да публикуваш. Сваляй. Какво става? Сваляй долу. Може ли само това последното да... Не може. Какво правиш тук? Не може. Ами правя рекламна кампания на България. Не. Остави по света. Какво правиш с тия малки деца? Какво? С кои малки деца правя? С всички детия тук, където са се наредили. Добре, ви сега, ние уточнихме, че и те са малки олигофрени. Ти защо се възползваш от тях? Обяснявам им как трябва да се живее правилно. Как? Ами... А ти си такъв инфлуенсър, който иска да вдохнови и мотивира хората. Така ли? Нещо такова. С кого живееш? С майка си и баща си. На колко години си? На 50 ще стана. И смяташ ли, че е нормално един 50 годишен човек да Елай, общува се с виждаш, 12-13 годишни? Значи, може ли да кажа нещо? Слушаме те, да. Значи аз съм четвърто поколение художник по двете линии. По бащина и по майчина. По бащина линия съм четвърто поколение. Така момичето с чата с него да ми даде телефона. Аз съм се отказал, но намерих по-правилния начин. Дай телефона. Значи ние сме горинови. Гури означава учители. Гуру. Знаеш ли какво е гуру? Да, но не виждам Така, какво значи... общо има това с нещата, които си пращал на, почна се, на момичето. пак се почна. На кое момиче? Искам това момиче да дойде и да обясни защо. Не, ти ще обясниш. Не, Ще обясня. На кое момиче? Покажи кое момиче. Безочила съм. Чакам да ми даде телефона, тя няма да се показва. Добре, за начало искам да ми кажеш това, такива защо неща. Какво Не знаеш, нали го имаме клипчета как Добре. мастурбираш и правиш някакви други неща. Аз тези клипчета съм ги пращал само на едни италянки, рускини, тия доста квалитетни топ модели. Какво прави в този чат? Това аз не мога да кажа. Не може да Не мога да отговоря на това. Не можеш да отговориш защо от твоя профил са изпращани порнографски Нямам материали. никаква идея кой, защо, как, по какъв начин се... Ти как се казваш? Аз ли? Да. Не мога да ти кажа. Любомиров Горинов. Добре. Как? Його. Йово. Идва една ще да Йово Любомиров Горинов. Се казва. Изпраща. Тоест господинът не знае как от неговия профил. А може ли да не ми ги показвате, защото аз снимки, това полично съм ги пращал на който трябва и защото еди какво си там. Попаднали в чата с момиче. Изобщо нямам отношение към... Извинявам се. Ако мога да не ми ги показвате, защото малко ме е срам. Меко казано ми е малко срам. Дълга история. Дълга историята е много дълга. Цял живот за тази история. Не знае как се изпрати. Ако някой иска да влезе. Може ли, виж какво, аз знам какво съм правил, само че мога да не ми го покажеш. Това е лично. Лично, ако ме питаш мене. Моля? Аз не съм пращал нищо такова. Добре, защо?